аз съм Маги и добре дошли в моят канал. Днес ще ви покажа няколко идеи за рум декор, тъй като в момента, както знаете, доста време седим вкъщи. И честно да ви кажа, аз намерих доста неща, които успях да преобразя в нещо по-хубаво. Опитах се повечето материали, които използвам да са, които можете да намерите вкъщи и да не е нужно да купувате нещо отделно, тъй като, както знаете, повечето магазини не работят в страната. Така че, ако ви е интересна темата, продължавайте да гледате. Първото нещо, което реших да направя, беше една буква М. Просто видях една идея в Pinterest, където хората я правят с едни топчета или с естествени цветя. И на мен ми дойде идеята да я направя с прежда, тъй като според мен във всяка къща или при всяка баба би трябвало да има поне едно катче с прежда, така че мисля, че ще ви е лесно да си намерите. Също така картон мисля, че доста деца имат, както и можете да видите в някакви кутии. Аз лично използвах кутия. И след това трябва да умотаете преждата. Наистина това е доста пипкава работа, особено за моята буква, тъй като беше доста трудно да обвивам постоянно. Но все пак мисля, че се получи доста готино и сега тази буква украсява стаята ми. Thank you.
аз започнах да рисувам доста, доста се интересувам от... Фреди, тихо. Можете да украсите стаята си с рисунки, това добавя в нея един чар, ваш собствен стил и това е доста, доста приятно, когато можеш да си легнеш на леглото и да гледаш своите рисунки. Така че започнах да рисувам на платна, моите платна са от Lidl, в момента има доста, така че ако искате можете да отидете да си вземете. Судолет реших да събера няколко клечки и да направя нещо от тях. Поръвичках се в интернет, видях, че доста хора използват клечки за различни неща, можете да проверите, но аз лично намерих тази идея и наистина много ми хареса. Не е трудно, трябва да ви само клечки и лепило. Също така можете да използвате боя, както направих аз, за да отцветите клечките, но това не е необходимо. Ако искате, можете просто да ги оставите дървени. Като закачалчета за обиците ми, мисля, че стана доста сладко и в момента то украсява мястото ми с обици. Съвсем спонтанно, докато бяхме в един магазин с мама за супермаркет. Просто бяхме в един супермаркет и видях този държач, който реално се използва за изсушаване на вилици, лъжици, нощите и всичко останало, което се използва в кухнята, след като сте го измили, реално нещата се слагат вътре. Ние нямаме такова и просто когато вървях през щанда в магазина, очите ми спряха на това метално нещо, което го взех буквално за 2 лева.
и реших да го направя на чашка за четките ми. Взех две лентички, за да не изглежда съвсем така държаш за вилици. И леко го украсих с панделки и сложих четките вътре. Мисля, че стана доста готино. Сега всичките ми четки се виждат и изглежда страхотно. Я направих преди доста време, закачих плочите си, даже ви ги показах в румтурът ми, но реших да ги отсветя и да ги направя по някакъв по-различен начин. Вие можете да ги бладицате просто в различни цветове, ако имате плочи, ако не, това можете да го направите и от картон. Също става готино да имитирате плоча, също можете да пробвате. Аз просто имам страшно много плочи, които са доста стари и са надраскани и просто не ги използвам, затова реших да ги направя на нещо по-интересно, да ги закача на стената ми и да влезам в употреба. Имаме гости. Вижте. Фредка. Кажи. Не, не ме ближи. Кажи здрасти. Не на мен. На хората. Да, добре. Айде, че ме да си играеш. Супер, мерси, че ме облизам. Преди не ме души. Мошенко, седни. Седнито. Браво, добро куче. Ми дойде отново съвсем спонтанно. Реших да си направя възглавничка на столчето, тъй като това столчето купих преди доста време от Икея. И беше супер ефтино, много ми хареса. Просто от доста време си мислих да му направя нещо, да му отсветя кърчетата, да му отсветя седалката. Просто мислих много варианти как да го украся, но нищо не ми харесва. Харесваше. И изведнъж реших да направя възглавничка за столът и стана наистина доста готино. Решихме да използваме една стара плоча с най-големите размери. Не знам колко са. Знам, че средната е 17 см. Мисля, че голямата е 20. Да, да премеря. А пък аз се разказвам да купим. Мисля, че са 20. 30. 30 см плоча. Аз просто имам супер много в изобилие, защото не съм на фокус. Да, в момента е 10:30. Thank you.
много малко кръвче и сега ще го залепя до тук, за да не изглежда толкова зле. И след това ще го залепя за стола. Ето така се получи. Последната идея ми дойде, докато обработвах това видео. Започнах да обработвам това видео и тази идея... Какво? Кажи, Машинка. И тази... Ау! Преди! Не така! Не така, моето момче! Не така! И тази идея ми дойде буквално докато снимах... Ми няма да ти отворя. Изведнъж реших, че ще направя нещо с една консерва, която намерих отново вкъщи, с бои и тези топченца, които закрепих за украса, можете да ги направите отново от прежда. Има в YouTube, както и в в Pinterest и в другите на други места. Има tutorials, как можете да направите топчета от прежда, много е лесно. Така че, ако на някому се занимава, може да направи и така. Но аз лично ги направих с топчета, които купих преди доста време, още когато правих DIY за училище. И ги намерих, тъй като си подреждах шкафа, намерих ги и реших да ги използвам. Беше всичко от мен. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми. Също така не забравяйте да последвате инстаграмът ми, който ще оставя ето тук. И също така долу в описанието. Между другото, за долу в описанието можете да намерите най-често задаваните ми въпроси и отговорите им. Така че, ако ви е интересно да разберете нещо повече за мен, можете да го намерите долу в описанието. Ще се видим скоро!